Здравейте на всички, аз съм NoTanks и от съвсем скоро KeyChron се появи на българския пазар и аз съм тук вече повече от 2 или 3 седмици даже, пробвайки различните клавиатури, готов съм да ви споделя моите впечатления за тях. Какво е интересното на KeyChron и какво е нещо, което мен ме грабна? Това е възможността в някои модели, по принцип във всичките, но в България са някои такива, които се появяват, да сменяте самите свичове. В принцип KeyChron е производител, който е известен с това, че можете да кастомизирате доста клавиатурата. От това да си изберете дали шасито или основата на клавиатурата да бъде алуминиево или пластмасово, до това дали клавиатурата да има подсветка или да няма, че до това, до което ви казах, което е най-интересното, че могат да се сменят свичовете. Като цяло клавиатурите се предлагат в три основни вида свичове. Сини, червени и кафяви. Но има разновидности, има интересни неща и готиното е, че допълнително може да си закупите други свичове и да си ги смените, да разнообразите, тъй като се смята, че когато вземеш една механична клавиатура, ти ще я ползваш поне 5-6 години, дори много повече може би, тъй като живота на тези клавиатури е много дълъг, а с течение на времето нещо ни става скучно от тази клавиатура, ние си искаме да сменим нещо, но така или иначе сме дали немалко пари, тъй като механичните клавиатури все пак не са чак толкова евтини. И да, това е възможност за едно разнообразие, което ни дават KeyChron. Ще минем една през друга през всичките клавиатури, ще ви кажа плюсове, минуси, мои впечатления в ползването, какво ми е направило впечатление на мен и се надявам това видео да ви бъде максимално полезно. Започваме с K2. Нека да видим какво се крие в опаковката на тази клавиатура. Виждате стилната черна кутийка на KeyChron, като от задната част на кутията имаме хайлайт на функциите и на екстрите, с които разполага. След като отворим клавиатурата, виждаме едно интересно листче, на което ни дава информация, че всъщност клавиатурата е и за Mac, но за това ще ви поговоря след малко. Виждате в целофанче самата клавиатура, като конкретно K2 идва и с пластмаса, която я защитава. Виждате отзад кръчетата с две нива и с 4 гумички. Това е 65% клавиатура реално. А ето и книжката с информация относно нея. Имаме допълнителните кийкапове, които са за Windows, ще ви кажа за тях също след малко. Имаме кабела за свръзка с компютъра и устройството, с което махаме капачките на клавиатурата. Видяхте, че клавиатурата K2 идва с стандартни бутони за Mac. По принцип имат и двата комплекта, както ви казах. Това, което видяхте, бяха капачките за Windows бутоните, които вие може да си ги смените отдолу, нали, на клавиатурата, като всяка една от тези клавиатури поддържа и Mac, и Windows. Интересното е, че четирите клавиатури са и жични, и безжични. Можете да ги ползвате с кабел, който обикновено стои отстрани. В тази клавиатура виждате как стои отстрани. И същевременно имате бутонче, с което избирате за Windows или Mac. И бутонче дали да бъде с кабел или през Bluetooth. Всъщност казах безжични, но да, те нямат такова донгълче, което сме свикнали да виждаме, което е за Wi-Fi връзка, ами се свързват посредством Bluetooth. И четирите клавиатури се свързват посредством Bluetooth, като можете да ги свържете с до 3 устройства. Всичко това, между другото, по клавиатурите и настройките, нещата се случват само единствено от тях. Имате си комбинация от бутони, като примерно за да пернете някакво устройство с Bluetooth, натискате FM бутона и Q или W или E и, както казах, може да пернете до 3 устройства, може да ги свържете с телевизор, с телефон, с таблет и с каквото ви е удобно и същевременно може да ги вържете и с кабел. И всичките тези устройства можете да ги прескачате, но не може примерно пък да настройвате бутони. Не можете да програмирате някой бутон да бъде спрян или да бъде някакъв друг, тъй като самите клавиатури не разполагат с софтуер. Конкретно K2 се предлага и с RGB подсветка, както и с бяла подсветка. Това се отнася и за другите клавиатури, но нека преди да продължа да ви казвам кое е за какво се отнася, да видим какво се крива в опаковката на K6. Нищо по-различно не виждате и тук. Отново имаме стилна опаковка с информация за клавиатурата. Вътре имаме самата клавиатура. Тук обаче ни показват нещо различно. Това, че можем да сменяме свичовете. Ще ви кажа за това след малко. Отново имаме кийкаповете, кабела за зареждане, самата клавиатура, устройство за смяна на капачките. Като казах устройство за смяна на капачките, забелязахте ли обаче, че имаме и нещо метално в самия комплект? Тъй като от тези модели, с които аз разполагам в момента, само K6 има възможността да и се сменят свичовете, към края на видеото ще ви покажа как става и това. Много интересно, различно е и дава определено едно разнообразие във възможността да използвате клавиатурата. Какво да ви кажа за K6? По същия начин както K2 и тази може да я вземете с бяла подсветка или с RGB подсветка.
Като казах RGB подсветката, няма да ви лъжа, на нито една от тези клавиатури не ми се стори достатъчно ярка RGB подсветката. Също така имате само фиксирани модове, които можете да променяте от този най-горе в дясно бутон. Има една лампичка, от този бутон сменяте модовете. И според мен това не е особено функционално, няма достатъчно възможност сами да настроите каква да е подсветката, но може би основният проблем е по-скоро нейната яркост. Тъй като в последно време това е доста важно за всеки и всеки иска самата подсветка да изглежда изключително ефектно и в тези клавиатури като че ли това е нещо, което не е направено да е топ. Но има и още нещо, което се сещам като ви казвам. Това са самите капачки. Ако сте човек, който за първи път си купува механична клавиатура, най-вероятно няма да ви направи никакво впечатление. Капачките обаче на клавиатурата са изработени от ABS пластмаса, която е по-нискокачествената по принцип и се смята, че след време ще се изтърка или че ще стане по-гланцирано покритието на капачките. Това се отнася за всяка една от тези модели, но тъй като те имат стандартен Cherry Хикс отзад, вие можете да си купите каквито искате капачки. Даже ето тук имам един пример, който мога да ви дам. Това са Crystal Crown Key каповете на G-Skill, но за тях реших да направя едно отделно видео. В принцип мисля да ги включа за видеото с тези, но наистина ви казах, не останах достатъчно доволен от силата на подсветката. Искам да ви ги покажа с клавиатура, която има по-ярка подсветка. Нещо, което ми направи впечатление относно гумичките на двете клавиатури е, че K6 е по-обла отзад в гумичките и това би издигало съвсем малко повече на вашето бюро, отколкото K2, която е с по-така плоски гумички, но това не бих казал, че има особено голямо значение. Всъщност нещо, което не ви споменах за K2, че тя е 75% клавиатура и както виждате отгоре има един допълнителен ред с бутони, които можете да използвате. Тук в K6 има нещо малко по-различно. Имаме по-малко бутони, 65% е клавиатурата, но имаме два FM бутона долу, като F бутоните по принцип, които тук липсват, можете да ги използвате или посредством FN1, за да използвате F-овете или да използвате мултимедийни бутони, натискайки F2 и различните комбинации. Определено на пръв поглед звучи малко сложно и докато свикнете кое трябва да натисне и кое трябва да направя, не е толкова лесно, но свикнете ли един път няма да имате абсолютно никакви проблеми. Аз бях така съвсем в началото, когато за първи път се сблъсках с 60% клавиатури и да ви кажа, от тогава пък почнах да ги ползвам и съм доволен. Всичко е до свикване наистина. Също и нещо друго, което е важно да се знае, ако решите да сменяте капачките. Сменяйки капачките на тези клавиатури, ако ви е направило впечатление, десният Shift е малко по-малък. Тоест, вие ако си купите стандартни кейкапове, този Shift е по-дълъг и най-вероятно няма да стане. Преминаваме към K1. Може би най-различната от останалите клавиатури, тъй като тя е нископрофилна. И като ви казвам нископрофилна, пропуснах нещо от началото да ви кажа. Всичките свичове, които използват тези клавиатури са Gateron, като обаче вие можете да си вземете и някакви други свичове от някъде другаде и да ги сложите на тези шасита, стига нали да вземете модел, който може да му се сменят свичовете. Тъй като това е много важно, да не объркате и да си вземете така, която не могат. Самата разлика в цената е доста минимална, същото и в разлика в цената между алуминиевата и пластмасовата. Лично аз ви препоръчам алуминиевата, тъй като наистина е малък скок в цената, а пък качваш, получаваш по-качествен продукт. Конкретно K1, клавиатурата, която супер много прилича на G915, но е значително по-бюджетна. Тя, вижте всъщност какво се крие в нейната опаковка. Имаме една наистина много тънка кутия предвид клавиатурата, но всичко останало, както виждате в самата опаковка, е абсолютно също, както и на останалите Keychron клавиатури. K1 също се предлага в RGB и в бяло, конкретно моята бройка тук е в бяло, като и има с кафяви свичове при мен е тази, а пък се продава и с сини свичове. Какво е нещо, което ми направи впечатление на мен? Направи впечатление, че спрямо другите нископрофилни механични клавиатури, тази има разстояние между самите бутони. Всъщност аз не съм имал досег до чак толкова много, имал съм досег до две механични клавиатури с нископрофилни бутони. Едната е G915 на Logitech, а другата е SK650, ако не се лъжа на Core Master. Сега, това, което ще ви кажа, някои хора им е много удобно, на други не им е толкова удобно. За мен е по-добре, когато има разстояние между бутоните, както е при K1,
тъй като при другите, когато са много близко една до друга, някак си натискам по няколко бутона едновременно. Но за някои хора това е по-удобното, така че отново е въпрос на личен избор. Има едно нещо, по което K1 се различава от останалите клавиатури, и това е, че няма крачета, т.е. сама по себе си тя се предполага, че ще е много тънка и едвам ще се подава над бюрото ви, и заради това най-вероятно от Keychron са преценили да не слагат крачета на нея, така че тя няма тази екстра. Всъщност има и още нещо, което е различно при K1. Спрямо другите, бутоните за включване, изключване и за ползване на кабел и Bluetooth се намират отляво на клавиатурата, докато на K1 се намират от горната страна, от тази, от която е и кабела, и тук също има различие, че кабела на тази клавиатура минава отгоре. Нископрофилните бутони са окей и нямах абсолютно никакви оплаквания, даже както ви казах, ми е по-удобно, но предвид, че са толкова мънички капачките и не са толкова качествени, имаше малко клатене тук-таме и бих казал, че не изглеждат особено здрави. Малко ме притеснява механизма дали ще издържи достатъчно дълго, тъй като те имат едни скобички и е малко по-различно. Често да ви кажа, самото шаси на клавиатурата изглежда много здраво, но като че ли самите свичове и самите механизми към тях малко ме притесняват колко ще издържат. K1 е и 10 keyless клавиатура, като реално я прави по-голяма от K6 и K2. И я прави същата като K8, за която ще поговорим сега. Вижте какво се крие вътре в нейната опаковка. Отново не срещаме нищо по-специално. Имаме кейкаповете, имаме захранването, имаме щипката за кейкапове, имаме самата клавиатура заедно с книжката. И това е всичко, което се крие в опаковката на K8. Втората 10 keyless клавиатура от Keychron, но значително по-голяма, значително по-масивна от K1. Това е K8. Интересното при K8 е това, че около стрелките имаме едно лувче, което се забелязва значително повече, тъй като има празно място, за разлика от K2 и K6, където всичко е сведено до максимално добър и компактен вариант. K8 безспорно е и най-масивната клавиатура от останалите и лично на мен ми напомня на Redragon K552, определено даже доста си прилича. И това е най-общото между всичките клавиатури. Ето виждате и теглото на K2. Също така, ето информация и за тежестта на K6. Ето колко тежи K1, а ето и тежестта на K8. Сега, какво искам да ви споделя относно моят опит с тях? Безспорно е много строго индивидуално какво ще ви хареса на вас. Дали искате 10 keyless вариант с по-големи бутони, с по-масивна клавиатура, или искате 10 keyless с нископрофилни варианти, дали искате 75% клавиатура, по-скоро тази е 75% или 65% клавиатура, отново е въпрос на личен избор. Как ви е по-удобно? Дали искате отгоре да имате втори ред с бутони, които да натискате, дали искате да имате един ред отгоре само да натискате FN1 или FN2 спрямо различните клавиатури? Това е абсолютно индивидуално. Също така, нека да чуем и саундчек на свичовете на K2. А ето как звучи и Keychron K6. Ето и тест на звука от K1. А нека чуем и звукът на Keychron K8. Какво искам да ви кажа аз? Клавиатурите са много здрави, няма абсолютно никакъв проблем с тези гатърън свичове, като както ви казах, всичките се предлагат с най-стандартните сини, червени, кафяви, като има допълнителни пакети с свичове, които както виждате на вашите екрани, се продават в едни опаковчици и можете да си вземете, да си смените и да си разнообразите клавиатурата и да я направите както ви е удобно на вас. Самите капачки действително не са напипане, особено скапарски, но пък при хората, които за първи път си сблъскат с механични клавиатури, това няма да е абсолютно никакъв проблем. Даже по-скоро ще ви даде идеи след време да ги смените с някакви
таман вие ще добиете и повече опит от различните капачки. От ползването на клавиатурите нямах абсолютно никакъв проблем, пеервайки ги с няколко устройства, както ви казах, могат да бъдат пеерните с 3 устройства. Трябва да разгледате много внимателно книжката обаче, за да може да видите различните комбинации от бутони, за да ги пернете. Единствено с K1 имах проблем със свързването с Bluetooth с някои от устройства. Прекъсваше сигнала от време на време. Не знам каква е причината, не знам дали не е от самата конкретна бройка, но да, това е което имах като преживяване. От гледна точка на батериите, тъй като клавиатурите са и бежични, нали, K8, K2 и K6 са с доста по-големи батерии, с 4000 мА батерии, което е доста голяма батерия за клавиатура. Мисля, че най-големите по принцип са по 2000, каквато и клавиатурата на K1, тъй като пък тук иска да се спести място. От гледна точка на ползване във времето се смята, че между 70-80 часа ще изкара с едно зареждане клавиатурата, но аз много често включвах и изключвах кабелите и не направих адекватен тест, да ви кажа колко точно ми е изкарала някои от тези клавиатури. Коя ми хареса най-много на мен? Ще ви дам едно лично мнение, въпреки че се опитвам да съм максимално обективен. На мен най-много ми хареса K6. Защото е компактна, защото е близка до тази, която използвам на HyperX 60%-овата, и защото исках да пробвам така. В смисъл, този размер почна да ми допада много на бюрото. Тези са ми вече значително по-масивни, а аз по принцип бях фен на full-size клавиатурите, така че луда работа, но да, искам да ви покажа как изглежда и самата смяна на свичовете. Това е един много приятен процес, както примерно си почистите клавиатурата, имате възможност да смените свичовете на тази клавиатура, можете да си купите и K8 с сменяеми свичове, но тази при мен не е с такива. Става много елементарно с самата щипка, ако някак си се притеснявате да го направите, може да видите видео как се случва това нещо. Единствената забележка, която имам, е, че основата, шасито на K6 е черна и всеки път, докосвайки до основата с щипката, е възможно да ударете тази черна боя. Да, тя няма да се вижда, че е одрана, след като сложите капачката отгоре, но все пак е хубаво да имате едно ново. Наистина, смяната на свичовете дава едно разнообразие. Като цяло от клавиатурите съм много доволен, единствено с тези изключения, които ви споменах. Цената им е достъпна, не са много скъпи, не са супер ефтини, но имат функции. На мен е това, че мога да ги свързваш с няколко устройства, много ми хареса, тъй като все повече и повече ползваме някакво такива неща. Така че смятам, че Keychron е една альтернатива, която ви дава и мисъл за напред във времето, тъй като можете да смените свичовете във времето, може да смените капачките и така нататък. Сега, ако сте си харесали някоя от тези клавиатури, ще има линкче отдолу в описанието, като както виждате и на вашите екрани, има огромни комбинации с свичове, без свичове, с бяла подсветка или с Full RGB подсветка, с алуминиево или не алуминиево основа и всякакви такива неща, и в комбинация с кейкапове на G-Skill и в комбинация с свичове. Така че да, може да направите избор и да си вземете нещо такова, ако ви е харесало, да използвате промокод NOTANG за 5% отстъпка, с който освен че намалявате 5% от цената на нещо, което вече сте си харесали, подкрепяте мен, за което ви благодаря изключително много. Надявам се, че съм максимално добре успял в рамките на тези минути, които не са чак толкова малко, да ви информирам за различията, общите неща между тези клавиатури. Моят съвет е да разгледате внимателно коя с какво разполага, ако искате да си вземете нещо такова, и да прецените коя е тази, която най-много ви харесва на вас. Аз ви казах коя ми хареса най-много на мене. И да, това са Keychron-ите. Ако нямате проблем с по-бледата подсветка и търсите достъпна механична клавиатура, която можете да модифицирате напред във времето, а и която може да се свързва към няколко устройства посредством Bluetooth, и ако това, че при по-малките клавиатури трябва да използвате някои комбинации от клавиши, това за вас не е проблем, то Keychron, независимо какъв е модела, е клавиатурата за вас. Ако пък имате някакви въпроси и нещо не ви е станало ясно от някоя клавиатура, можете винаги да ги зададете отдолу в коментарите, ще се радвам да ви помогна. Това е от мен и Keychron. Надявам се, че видеото ви е било полезно и приятно. Ако е така, цъкнете по един лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, и се видим в следващото видео, в което ще направим ревю на нещо друго интересно и готино. Чао, чао от мен, машини, и всичко най-най.